Здравейте, приятели, и добре дошли в кухнята на Снежи. Тъй като коледните празници наближават, днес съм решила да приготвя кисело зеле в гювеч с свинско месо. В този гювеч съм си нагласила около 1,8 кг кисело зеле. Нарязала съм го и съм го сложила вътре. Сега добавям около 8-10 супени лъжици олио, тъй като киселото зеле си обича олиото. Добавям и една пълна чаяна лъжичка червен пипер. Слагаме директно при зелето в гювеча, но ми се струва мъничко и ще добавя още половин чаяна лъжичка. След което ще добавя и малко черен пипер на вкус. Ако не обичате, може да не слагате, но става много вкусно с него. И сега е време хубаво да разбъркам нашето зеленце, за да може червения пипер да се омеси много добре и да отиде навсякъде. Ето, разнесе се червения пипер. Виждате колко добре изглежда до тук. И сега е време да се нареже месото. Аз съм се приготвила 600 грама свинска плешка. По нея има и малко мазнинка, но пак казвам, киселото зеле обича да е по-мазничко. Сега ще се нарежа свинската плешка на по-едри парчета, но може да я нарежете по какъвто на вас начин ви харесва. Може на по-едро, на по-дребно, това няма никакво значение. Ето горе-долу на такива парчета я нарязвам аз. Готова е. Ето пак ви показвам тук колко са ми големи парчетата. И сега ще я поръся с малко черен пипер и ще я разбъркам. Сол няма да добавям в никакъв случай, тъй като киселото зеле е солено и ако добавя сол на месото, то ще се пресоли, а като го сложа в зелето, то ще се осоли от самото зеле. Време е вече да добавя и месото в гювеча. Надигам киселото зеле и слагам парчетата месо по-отдолу, за да може да го завия хубаво с зелето. Ето тук ми остана последното парче месо. Виждате как надигам зелето и подпъхвам парчетата месо отгоре. Пових ги много добре. Заглаждам. И сега е време да добавя дафинов лист. Аз добавям 2, може да добавите и 3, но в този случай реших да сложа само 2. И разбира се, хубаво е дафиновите листа отново да са вътре в зелето, а не на повърхността. Добавям и втория дафинов лист леко. Разравям и го заривам с зелето. И сега съм си нагласила половин водна чаша, около 100 мл е това, зелева чорба. Изливаме при единия край в гювеча и след това лекичко разклащам самия гювеч, за да може зелевата чорба да се разпредели хубаво по дъното. Нашия гювеч е напълно готов да отива във фурната. Ето как изглежда до тук. Сега ще му сложа капака и директно отива във фурната. Фурната ви не трябва да е предварително загрята. Гювеча се слага в студена фурна, тъй като ако го сложите в предварително загрята, има голяма вероятност да ви се пукне. Затова го слагам на 170 градуса за 2 часа и половина да се изпече. Ето вече минаха 2 часа и половина и вадя гювеча, много пари с ръкавици го вадя, да видим дали се е изпекло нашето зеле. Виждате как пуши-пуши. Уха е много хубаво. Сега ще го разровя с една вилица, за да видя месото дали се е изпекло. То няма начин да не се е изпекло за 2 часа и половина, но да видим дали е станало много-много крехко. Ето, да, даже докато го бутам с вилицата се разпада. Направо, както се казва, е станало мозък. Благодаря ви, приятели, че гледахте видеото до края. Ще се радвам да се абонирате за канала, ако още не сте го направили. Безплатно е, а по този начин ми помагате много. Също така ще се радвам и да ми напишете коментар дали рецептата ви е харесала. Чао, чао и до следващия път!